Здравейте всички от VBOX, аз съм Бруталмен, тук при мен е знака. Да, спрях без да искам, започваме Multiplayer Survival. Да се насочим към дървото. Знак, отиди убий овцете. Чакай. Няма да убивам овцете, аз ще взема с това. Ако искаш и тук да оцеляваме, тук има две дървета. Не бе, чакай, аз видях хубави места. Отдалечко, чакай се. Събери дърво пък. Аз компа ми нещо много слаб и играе на шорт. Хубаво. Чай сега, че тук видях нещо като пещера. Събирай саплингите, че тук нали знаеш, че няма много дървета. Добре бе. Солча шпеко. Събирай дърво. Чакай се. Трябва на Тани да играе, батите. Тук намерях някаква пещерица. Добре, ма сега да се съсредоточим. Кочо, и кой айран, майко, и сама набарах. Аз сега ще почвам да убивам крави всичко. Само да не ме изгубиш, защото... Еми ще се телепортнем се. Аз ще кажа кога ще съм... О, майко, кол. О, да, беби. О, крава, да. Пай чай с намаля звука, че направо. 3 пържоли. О, овца. Жълтото с пещерица е добро място за живее, няма. Ама тафа, някаква овца слезе при мен, ще я кръстя. Галинчо. Галинчо. Ти всички кози детски кръстя се завършат на чо. Не, ти ще бъде Чогалин. Чогалин ще бъде ти. Намерях подходящо място, точно да се забим къщата в една стена. Аз пък намерях тук наоколо, вече събрах 12, 13, 14, 15, намерих една пещера, дет има кол. 16. И айран даже. Ти да не си слязал така при мене, бе. Не знам. Nope. И трябват ми 2 вълна за легло. Няма та тук на край мене. Обаче тук виждам, че има айран. Сега ще събера камък. Да се направи на каменна кирка. Но чувам писъците на кравите, много брутално ги опиваш, май. Нали, изнасилвам ги. О, ще имаме точно за 2 легла. What the fuck, как ти скупа? Аз те виждам, тук има това. Виж, и тук има една пещерица, слез надолу. Да, виждам ти. Ще я маркираме. Чакай, че тук бия овцете. Слизай, че хем много кол има, хем много айран. Чакай сега, трябва ми една овца. What the fuck, над главата ми бил кола и аз го гледам като насрам. Има едно брутално мутирало дърво с много. С много. Виждам ти. What the fuck? Ако искаш направиш една кирка, да обирай колче много, аз ще обирам айрана. Тъмно тука, бе. Тук горе съм, ела. Обърни се. Обери то склон. Там малък беше, направи си кирка. Ако искаш да се зазидаме тук тази вече. Може. Аз без това имам легло. За меня легло. Чай обера айрана тук. Аз събирам за материал за кирка. Малко ми лаги, защото нета ми не от най-силните. То беше се оправил, ама после какво стана, гледай. Шпацай, сега искам да обещаеш на нещо на хората. Да ти кажа ли ко? Да позная много, казвай. Да не спираш да споредица. Как познах човек, аз съм някакъв екстрасенс, много ги знам. Тук айрано още намирам. Вземи на ще се. Събрах се по една кирка и на двамата. Такова, вземи и такова. Направи малко турчо. Сега чакай. 13 айрон. Добре. Чай тук, че намерях някаква пещерица. Аз намерях саплинги. Тук... Аз излязах тук, където сме. То пещерата домутиралото дърво. Виж. Къде си? За тебе. Тук продължава пещеричката на... не продължава. Така хъпвам.
Ще посея 3 са примерно тук. И сега де ще оцеля. Нали тук ще са... Нали тази вечер тук се зазидваме? Еми добре, ма напред торчови пак казвам. Чакай се. Ето тук ще направим едно укрепление, ето така. Ама тук да изравним малко и пък да събера малко кабелство. Виж тук как ще се зазидаме, бе. И ти, свърх бенча и печката. Чай сега слага майрана да се пече. Имаш ли дърво събран? Еми 9. О. Нямаме колата и че. Чай сега торчу. Тук отзади ще сложа стена. Направих стъпоца за удобство. Значи торчу, чакай. Чай, че се правя бредва. Хоп. Тук ще сложа един, колко да не се спалват. Ще сложа навсякъде по един торч, колко да не се спалват зомбите. Ти на какъв дификълт си го пуснал? Едно, аз не знам едно какво беше. Димек нормално е. Или... То скоро ти казах да го береш, ще не го обра. Аз така не го видях, ще събера малко дърво за често. Гонята ми съвсем пребан. Гледай. Дървото ми идва след 10 секунди. Ох, стига бе. Ледена парзел. Ще се отказвам, ще казвам на нета. Ще им кажа, ще ги написвам, що нета ми не е оправен. Чай си направя меч. Ти имаш ли меч? Ама дървен. Виж като им казах, че ще ги псувам, нета ми се забърза нещо. Хоп. Ти къде си, на къде тръгна? Торчови съм слагал. Тук събирах от дърветата. Имам повече, имам 17 лут. Ще снимаме и до 11 часа изпълня. What the fuck, скелет. Ела ме го пако. Ще направя едно убежище за такова. What the fuck, колко кравички има тук, майко. Ела, бачилто, ела. Ти ги бий, че аз докато ги бием и лаги брутално. Правя убежище за легла. Бастурка. Аз съм кръвоубиец, бе. Ама та фанаш, какви планини има нататък, мои към планините да се насочим. Аз не съм оцелял отдавна снежен боем. Аз никога не съм оцелял, ако става въпрос снежен боем. Аз от 1.7 не съм оцелял снежен боем. Аз като начало мразя снежните боем. И аз, мене и дърветата в снежните боем ме дразнат много. Мен ме дразня всичко снежните боем. Имаме се легла вече. Home, sweet home, колкото може да е sweet. Ми храната и се набавяхме. Аз имам 4 пържоли, бях хапнал малко, защото много бягах и се насрах. Аз за 19 събрах. Вау. Аз се разширявам малко да сумам няколко честа тук. Ото фати, ко се правят? Дъски, камък. И... Твоят скъп мъж се прибира вкъщи. Жено. Костана изпечено, ай са пържолките. Виж колко уютно съм го направил тук. Ляйка бос! Един честко направиш, ще бъде муцка. Ама чакай се, ние за постоянно ли оставаме тук или? Не бе, така правим се го като бежище бе. Хубаво е, но като преспим са местим, нали знаеш? Може да експорнем пещерата. То няма нищо, аз я експорнах цялата. То не е пещера даже. Анди хаби камъка, они нали са местим страната. Пак да го направя да ни е уютно поне. В често оставаме тия детни неща, детни не трябва. Ма ти и че сложи.
Ами сега ще го строша едната част. Стара кифс. Взимай го. То няма смисъл. Вземи го честа, бе. То няма смисъл да сам истим страната, бе. Ти често и работи, ще кажеш, че. Едва ли ще да нападне, айде. Майко, лека нощ ти желая. Нет, ми е гъсогле. Ще ми се... Аре. Готово. Обирай тук всичко. Дига ми се дърмите. Чакай, взимаме тук. Ей, чакай малко да изчакаме, че да не хабим кола. Ще има да се пече. Аз знам какво ще си направи се. Are you like me that, huh? What? You see... Are you seeing me now? Взимай торчовете, че тук. You can me now. You can me now. Вземи workbench и събери дървото, ако имаш братове. Абе, няма смисъл. То не е чак толкова много. Айде, дай. Абе, тук оставя едно дърво, чакай, ще го взима. Сега, че аз играя на тайни, не знам где са. Ние си едно като някакви паробитни хора от едно място на друго отиваме. То тук не е добре за оцеляване. Ела, аз видях на много яко място. Някой човек величествени скали. Сега ще ги видиш. Вай, мани, как ми лагиш докато ходиш макар. Идвай. Не, хода след тия лаги малко омака. Лътъфа, виж колко крави има тук. Ти като някаква река, човек. Ако си гледал по Animal Planet миграцията на животните. Да, бе, бати, изразите. Идвай, виж тук горе какви скали има. Ако ги виждаш. Накъде ни? Вау. Тупо от доктор. Пясък, събери малко. Кога събирам, аз да прикарвам през планината ти. На мене ми забиеш брутално, не там... Майко, гледай колко крави нагоре има. Не виждам да ти кажа. Омага кол. Омага крави. Омага наистина, да. Аз ще отида да експорна. Аре, аз съм вече горе, бе. Знаеш какви яки работи има тук горе? Аз минавам по някакъв друг път. What the fuck, човек. Тук е някакво много якичко. Пък тук какъв странен инженерит свят. What the fuck, човек, това е много яко работа. Сега знаеш ли какво ми иди да направя? Да си ресна модема. Що? Защото много лаги, пък като го ресна взима, че се оправя. Не ди, бе. Да изкарай този епизод още малко. Елай тук горе, телепортни са, бе. Пред тебе съм. Там най-отгоре съм, де. Къде си what the fuck. Ела тук, виж каква дупка намерях. Не знам дали виждаш. Живеем долу. Къде? Там долу в дупката. Чакай. Айде. Как ще слезем обаче, ми е интересно. Ляйка бос. На 3 скачаме. Чакай. 1, 2... скачаме, бе. Събирам кол пред себе си. Скачам долу. What the fuck? И от твоята страна има кол. Виждам, бе, чаячето е ужасно голяма дупка. Снежните байоми са гадни, ама трябва да се научиш да оцеляваш във всеки байом. Аз това мисля. Въпреки да ти е тъп. Аз не ми тъпо в снежен байом. Аз няма да оцеля, ако скоча. Що? Скай, майам. Оцели. И сега гледай, ще ми вземе кръста, Там горе има кол. И дай малко пържоля, бе. Чакай, аз имам неизпечени. Ти взели workbench-а? Да. И тук е много яко да се заградим. Ето ти. Кът мечта. Слагай workbench-а. Тук да ти. Кът мечта. Не те, бе, у мен. Тук трябваш да го туриш. Ще се го служа аз да разгледам. Уау, летящи острови. Ама крипър! What the fuck, това ма стресна. Виж крипър за бати. Ута! Колко крипъра? Отивам там, дете бъгнато човек, дете тъмно и изведнъж гледам някакъв крипър зад мене. Тук малко е така, ще позаграда. Майнкрафт, някакво странно такова. Не, бе, човек, не ти се огражда, бе, у мен. За какво? Аз сега ще правя лопати, ми ще го оформим като къща. Струши ги малко. Тук ли ще оцеляваме вече?
Малко, аз викам малко тук да се застоим няколко дена. Еми, точно, аз ще оформя. Еми аз Чак, посадих и за колко ги тури тия скамани, тук сега още не знам. сега ще ги оправя. What the hell is this shit? Ето лопата баструк. Мани. Етажна собственост, най-якия сериал, деца. Мене пък не ма кефи. Много ги мразя, виж колко гадности, бе. Трябва да оформя 100 часа. Да, ма накрая става яко. Кой ти пука? Защо слагаш ти дърво по пода, е? Но манираш тъй. Чакай, тук ще сложи една врата при кабел стоя. Това е много тъпо да правиш ти. Едното легло ти ли си го взел? Да. Викам, че съм го изгубил. Бам, ето ни врата. Тука мой, знаеш ли колко етажна къща да се направи? Погледни нагоре и не ти ли идват идеи? Да, и горе на ти остров ще да има тераса. Мой да се направи много яко, ако са тук оцеляваме. Там горе има един кой искам го взимам, ама за човек да се кача. Да оцеляваме? Не, чакай, аз ще се кача догоре сега. По някакъв странен начин. What the fuck тука? Oh shit, крипър! Мри, бе! Съборя. Аз викаме тука да се застоим. What the fuck, виж, там под един от островите скелети и зомби горят. Еби, къде? Не знам дали ще ги видиш. Сигурно не, ама вземи кокали, ако са тук. Те са дали, че аз ги изчакам да умрат, ще отида. Аз викам тука да оцеляваме, защото виж какво е яко. Бе. Може да си дигнеш 5-етажна къща, 6, 7. Ма гледай сега, ти дърво слагаш, камън не слагаш. Някакво... Ами сега той ни коя, първата нощ тук. Тук е якото, че има много животни, мои ги кръстосам и по-нататък. Галагна е Майнкрафт. Прес. Умирай, бе, скелет мизиран. Имаме 5 минути и спирам. Бе. Само да кажа, че това няма... Ще го снимаме сега до другия месец, най-много да заснем още няколко епизода. Защото сега почва да изпити работи. Да, и се насирам само като се сетя. Аз се броя дните вече, така че... Лата фан намерях яйца тук доста и кокошки, ма няма ги трепя. Мой ги кръстосам и по-нататък. Аз ще реконектна да видя само. Какво правиш? Реконектна. Ма снимаш ли още? Да. What the fuck, пак! Тук човек е същинско място за спаунване на монстъри. Виждам. Светът ми не се е дженерейт. Така. Както казвам, знак, още не гледа да го оформяш тази къща. Като завали един сняг, не трябва само ни тикви, ще се направи... Омага. Щеш да е яко да може се яде тиквата. Да си правим компот зимата. Не, тиквеник да си правим. Компот от тикви. Аз съм голям фен на тиквеника. О, да. Много ма кеф, човек. На Коледа се скъсвам само тиквеници. Хора, те като си го почнал напред, тук поне една таска, бе. Не е готово. Тук ще има прозорци, тук 4. Въй, човек, ти го труша 10 пъти и не разбра, че не трябва да е дърво тук. Абе, ти къде си в момента? В къщата къде? Вау! Нета ми е гъс тогава. Ще го ресна модема. Ще дойдем след минути. Чули е знак? Хубаво е. Ай, резка модема.